Здравейте на всички българи и българки, България и по света. Във връзка с направеното изявление на национален протест, бях помолен от всички екипи зад страницата да се включа на живо и да обясняват точно за какво става въпрос. Тъй като аз съм създателя на тази страница, аз ще бъда и лицето на този протест. В случая протеста на 11 септември ще бъде за настояване, сваляне и оставка на това правителство, както и разпускане на този парламент. Преди 11 септември всички знаете какво се случва в нашата страна. Нашите екипи решихме, датата я определихме по простата причина, че те са разпуснати в момента или ще излизат в отпуска и 11 септември се явяваше едва ли не, може би 2 дни преди да започнат работа и затова сме определили тази дата. В случая протестът е насочен за оставката на правителството и разпускане на парламента. Написали сме точно и ясно какво искаме. Искаме вие като граждани да предложите хора и тези хора вие като граждани да ги изберете. Искаме също така субсидията да бъде за партиите 1 лев. Искаме в следващите 2 години да няма парламент, да има експертно правителство, предложено от вас. Не под шапката на президента, а просто президента да съблюдава тяхната работа. Не говорим за президентска република или за преминаване към президентска република. Напротив, имаме идея в главите си, в момента я развиваме. Значи нашата идея, ако трябва партиите да се пререгистрират в тези 2 години. Това ще стане само под натиска на хората. Това няма да стане, защото те ще го решат. Това ние трябва да го свършим. До сега аз съм подкрепял референдума по простата причина, че също съм участвал в събирането на подписи, също съм искал това, което е пишело в референдума да случи. Аз държах депутатите да бъдат намалени с екипа ни, да бъдат намалени на 120 човека. Както видяхте, депутатите, този въпрос не само беше премахнат, но и нищо от този референдум, на който излязаха 3,5 милиона българи, не беше прието от парламента. За мен партиите в България се изчерпаха и нови лица, посочени от хората, които ще работят за хората, трябва да поемат управлението на страната. Интелигентни лица. Не бандитско-мафиотски структури. Защото всички знаете какво се случва по общините, всички знаете какво се случва в кметствата ви, но реално ви е страх да го кажете на глас или ако го казвате на глас, си го казвате помежду вас. Но всички тези хора са назначени от тези партии. Затова стига толкова страх. Не обвързвайте нас с партии. Никога не сме членували в партии. На последните избори подкрепихме една партия, като вярвахме, че могат да бъдат различни. Оказва се, че и те са същите. Извиних ви се лично няколко пъти. Извинявам ви се още веднъж за това, че го подведах. Гражданската листа, която беше водачи на листи в тази партия, хората също се оттеглиха от тази партия. Още веднъж повтарям. Искането е на 11 септември ще е оставка на правителството и разпускане на целия парламент. И в следващите 2 години, ако трябва да се пререгистрират на ново всичките партии, ние хората да посочим личности, не ние като национален протест, а вие. Значи всеки има достатъчно време да помисли, да се посочат личности, хора, които милеят за България, хора, които имат експертното мнение, хора, които са се доказали във времето, че могат да свършат нещо за България, не за собствените си облаги, и да отиваме на едни избори, в които, примерно, ако имаме 5 посочени кандидати за премиер, да гласуваме за тези 5 посочени като нация и да изберем най-достойния. Те не искат да приемат мажоритарния вод. Мисля, че ако излезем над половин милион човека на жълтите павета и по Цариградско, и по булевард България, и където съседите, тези хора ще се съобразят с мнението на народа. Винаги съм казвал, че съм един от многото, никога не съм чакал някой да ме води. Когато създадах страницата, много хора ме питаха дали съм луд. За 10 години мисля, че сме доказали, че не само не сме луди, ами можем да правим това, което трябва, защото така ни го диктува сърцето.
Ме боли, че българите бягат в чужбина, вместо да се борят. Ме боли за това, че не знам утре, когато пусна децата си на улицата, дали няма да имат проблеми с някой, примерно цигани. Ме боли за това, че когато отидеш в бърза помощ, се налага едва ли не да се биеш с лекарите, защото никой не ти обръща внимание, ама те пък са хора и зависят от една система, на която не им достигат средства и пари, а пари има достатъчно. Ме боли за това, че полицаите ни в България имат бюджет милиард, милиард и 100 милиона и в същия момент всеки ден слушам как не им достигали средства за униформи, за дрехи. Ме боли за това, че плащам данъци, плащам какво от съседите и нищо не се връща обратно при хората. Ме боли за това, че когато се отпускат еврофондове, в другите нормалните държави парите стигат до хората, а в България стигат до определен кръг от хора. Всички знаем кои са хората, всички знаем и защо се правят условията, за да стигат до този определен кръг от хора. Боли ме за това, че избягахме от селото, боли ме за това, че бягаме от България. Аз не искам да съм водача но ще бъда лице на нашите екипи. Много хора винаги са казвали, кажете кои сте. Ако се върнем назад във времето, по-добре един да се показва, един да падне и други да продължат делото му. Общо взето, мисля, че ме разбирате правилно защо само аз се показвам. Това, срещу което се изправяме, е страшно. Но ако не се изправим, ще става още по-страшно. Видяхте Асеновград, видяхте Смолен, видяхте Бяла, чухте за Добрич, да видяхте някаква реакция от страна на политиците, някой да излезе и да каза, ей хора, какво става тук? Ние ги интегрираме с по 250 милиона. Знаете ли? 250 милиона всяка година отделя българското правителство за интеграцията на така нареченото етническо малцинство, роми, от тях за мен цигани. Тези пари не стигат в гетата. Бъдете сигурни. Защото ако стигаха, това нещо нямаше да се случва. Боли ме за Видин и затова са смеи и ми казваме, нали, ние всички сме от Видин, защото в Видин в момента избягаха и циганите. Там няма никой. Там няма нищо и последните 20 години слушаме как там ще се направи нещо. Последните 20 години аз слушам всеки Божи ден обещания от някой, че нещо ще да направи за хората. И последните 20 години аз виждам как хората обедняват и биват ограбвани всеки Божи ден и никой нищо не прави. Излизат ни хора и ми викат, средната работна заплата била колко си хиляди лева. Да, ама средната пенсия в България, господа политици, е точно 186 лева. Ако сега след увеличението може да е станало 204. Може да седнат вашите статистици там или статистиката, които правят изчислителния център и да си го изчислят колко е средната пенсия. Ако мислите, че някой може да оцелее в България с 100 евро месечно, при положение, че трябва да плати 25 евро разходи като ток, вода, газ, значи вие наистина не сте в ред. Ето заради това ние организираме протеста. Имаме си вече и така наречения първи политически затворник, Петър Низамов. Всички знаете, че се познавам с него. Не искам да бъда негов защитник, нали, негов адвокат, но не мисля, че това, което направиха BTV и удара, с който получи той в ръката си и му изфърча телефона и блъскането след това от негова страна, трябва да бъде задържан толкова време в ареста. Да, той за политиците е обществено опасен. Той и аз съм вече сигурно обществено опасен след това видео, защото организирам протест с хората си. Но разликата между мен и тях е, че аз не се страхувам да говоря на езика на хората, не се страхувам да назовавам нещата с правилните имена и никога не съм се страхувал да търся хората, които наистина могат да свършат нещо и не да се водят по моя акъл или каквото им кажа аз. Защото аз на всички екипи никога не съм казал, ще направите това или ще направите онова. Напротив, на всички съм казвал, правим това, което ни диктуват сърцата. Правим това, което е правилно за България. Казваме това, което е правилно за българите. Много пъти съм се двоумял дали нещо да бъде публикувано или да не бъде публикувано, но винаги истината е излизала от страницата. Както знаете, за
8 години ние де-факто започнахме да правим дори новините. Много пъти сме изпреварвали новините. И много пъти съм се смял, когато някой ми е твърдял, примерно под някоя публикация, ама това не са го давали по телевизора, значи не е истина. Не, напротив. Това, което се публикува в Национален протест е истина, по простата причина, че Национален протест винаги са си проверяли нещата поне от 3 източника, за да го публикуват. Да, много хора са се представили за Национален протест през годините, по простата причина, че са се опитвали да яхнат някакви вълни, да получат някакво влияние, да получат някаква власт, да получат някакви пари. Национален протест и хората, които познавам лично, не говорим за хора, които сме се запознали във Фейсбук, всички екипи ги познавам лично, с всеки съм срещал и съм говорил по-отделно. Винаги са работили за България и българското. Ние няма да спрем да работим за България, няма да спрем да работим за българите, няма да спрем да се опитваме да променим нещо. На този път имаме нужда от вас на улицата. Ние имаме списък с имена, които ще представим до 11. Искам също така вие да изпратите ваши имена. Вече почнахме да получаваме на почтата предложения. И пак ви казвам, след като те не искат да направят вота мажоритарен, е време да започнат да се пререгистрират. Няма друг път за България. Път е един. 2 години без парламент, реорганизация на всичко, с нови хора, държавници, истински лица, които ни ламтят за пари, схеми и далавери и дай да освоим тук едни неща, които търсят духовното, които наистина ще направят нещо за българите и България. Аз винаги съм го казал, ако всички хора са 10 пъти по-богати, хора като мен и други хора ще бъдем много по-богати, простата причина, че ние правим бизнес. Всеки един човек, който се занимава с бизнес, в момента знае, че хората в България нямат пари и няма как да се случи той да успява. Когато започнах първия си бизнес, лицензионните режими в България бяха точно около 130-40 на брой. В момента имаме 500 лицензионни режима. Сега ще кажа, данъците под турско, когато сме били, са били 177. В момента имаме данъци под формата на данъци, лицензионни режими, таксички и така нататък, някъде около 800-900 данъка. Ние не живеем в робство, ние живеем не знам в какво. И всеки ден чуваме как няма пари за това или за онова. Всеки ден чуваме как някой политик получаващ примерно 5000 лева заплата би обясняваше по телевизора, че в България безработица няма. Не, в България няма роби вече. Просто робите избягаха, не искат да работят за коматче хляб и купичка вода. Искат да работят за пари. Искат да развиват бъдещето на децата си. Искат да мечтаят, да творят. Искат нещо да правят с живота си. И тъй като не виждат перспектива, тук робите избягаха. Много пъти сме си правили майтап с тази тема, но българите в чужбина, ако спрат да изпращат пари, а те ще спрат следващите 5 години по простата причина, че почти всички вече изтеглят семействата си, на друга част родителите им вече не са между нас, Бог да ги прости хората, спират да изпращат тук някакви пари и сега, ако изпращаха до преди 3 години около 2 милиарда лева и поддържаха и бяха най-големия инвеститор в българската икономика, след 5 години те няма да изпращат примерно и 500 милиона. След 3 години спират така наречените присъединителни програми или там програми в фондовете, ще има пак някакви пари, но няма да са в такива схеми, нали, с такива суми, които получаваме в момента. Затова искам да питам като българи, като граждани на различни градове, като се огледате около вас, някакви заводи да виждате нещо, някакви фабрики, някаква икономика да се случва. След 5 години в тази държава няма да има и пари. И тогава всички ще бягаме. Защото трябва да се спасяваме по някакъв начин. Да дадем бъдеще на децата си. Няма да говоря за образователната система или за учебниците, които четат нашите деца. Простата причина, че там проблема са го коментирали един
Сигурно аз познавам минимум 150 човека, които го коментират този проблем всеки божи ден. Няма да коментирам това, че думата НПО, благодарение на едни разни фундации от чужбина, финансирани от Америка и от не знам си къде още от Европа, стана нарицателно за измами и така нататък. Значи всеки един съюз, който са обединени хора по българското законодателство, те трябва да са някаква организация. Никога не създадах организация по простата причина, че в България, ако трябваше да направи нещо, трябваше да се казва или НПО, или гражданска организация и щях да бъда посочен с пръст, че аз съм като тях. Ние не сме като тях, ние станахме национален протест, неформална организация, която казва истината всеки божи ден. И ще я каже за много висок глас на 11 септември пред парламента в 5 часа. Давате ни съвети, че протестът трябва да бъде сутрин рано, че трябва да бъде на обяд, че трябва да бъде не знам с кога. Ние сме решили, че ще бъде в 5 часа. Колко ще продължи, зависи от хората, които ще дойдат. Ние сме готови там да застанем както 1997 година с палатковите лагери и да сменим тази порочна система, която допуснахме тогава. Има много от вас, които не помнят 1997 година, но сега ще ви кажа, протестите тогава ги започнаха студентите. Протестите започнаха, защото нямаше ток и вода в студентските общежития, а ескалираха, когато спряха градския транспорт към студентски град. Протестите не бяха яхнати от Иван Костов, а бяха предадени в ръцете на Иван Костов по простата причина, че той обеща на студентите, че ще им пусне тока, водата и възстанови транспорта, което пак след това не се случи. Но пък за сметка на това той ще да оправя държавата. Днес нямаме студенти, но имаме граждани. Все още има една средна работническа класа, която така или иначе съществува. Въпросът е тя да впрегне своята енергия и да потърси правата си. Аз държа много партиите да не получават повече от 1 лев. Държа много в следващите 2 години да няма парламент. Държа много вашите искания да станат нашите искания и всички заедно да ги напишем на площада. Държа много всички хора да си изберем управниците, да си изберем държавниците. Защото в момента на управлява партия, за която са гласували едва 15% от имащите право на глас. Аз не мисля, че тези партии, едната с 15, другата с около 3% от имащите право на глас, имат правото, моралното право да управляват всички български граждани. Да, българите не ходят да гласуват по простата причина, че не виждат алтернатива. За тях всички са маскари. Знам и какво се случва на изборите, знам, за и вие го знаете. То няма нищо скрито в тази държава. Всички знаете как се печелят избори в България. Не е важно кой какво гласува, важно е кой какво брои. Време е като нация не само да бъдем идеалисти, а да станем реалисти. Никой не знае какво има в държавата в момента. Може би и управляващи не знаят, защото те така я управляват, че сигурно ако бяхме оставили деца на по 17-18 години, по-щяха да са наясно с какво правят. Хора, които днеска ми казват, ма ще отпада клас по сружено време и утре ще излиза и ще се оправдава и ще викам, аз се шегувам. Ами с тези работи не се шегуват. Хора в нормалните държави, които могат да мислят правилно. Хора, които преди избори ви казват, пенсиите ви ще станат 300 лева, след изборите ви викат, нямат парите, не заслужават да го управляват. Значи това са хора, които наистина не знаят с какво разполага държавата. Хора, които се подиграват с полицията ни и 5-та година, поне аз наблюдавам едни процеси на протести от страна на полицайите и слушайте ни същи обещания, после се прибират и в следващия момент пак излизат да протестират за същите неща. Те не заслужават да го управляват. Хора, които се подиграха с образованието и направиха учениците да следват пътеката на парите, а не парите да следват учениците, те не заслужават да ме управляват. Хора, които разградиха България и изгониха българите, а посрещат с отворени обятия разни тарамбуки от не знам си къде и правят велики огради телени и им викат велики стени, те не заслужават да го управляват. Аз също не искам да ви управлявам. Нито пък хората с мен искат да стават политици. Ние искаме да възсъбудим, да излезем там и всички заедно да решим какво ще правим. Има много по-достойни от нас. Има хора, които наистина го знаят и го могат и ще го направят.
Но не го правят в момента по простата причина, че политика е мръсна, гадна дума. Не искат да се занимават с политика. Вярвайте ми или не, говорил съм с хиляди хора за тези 8 години. Хора, които ги знам, че могат. Но те знаят, че влязат ли в политиката в този момент, в тази система, те ще бъдат опетнени по един или друг начин. А те не искат да ги сочат с пръст. Макар, че имат идеи, нали, колко бързо да излезем. Не ви обещавам нищо, аз не мога да ви обещая и нищо. Но искам вие да си обещаете сами на себе си, че този път ще го направим заедно. Ще излезем там на улицата и ще го направим за бъдещето на децата ни и заради славното минало на България. Защото читам много коментари от типа чакаме великата сила Русия. Не, напротив, ние трябва да станем велики хора в момента. Ние трябва да станем като онези 20-30 годишни младежи, когато са се дигнали на априлското въстание. Може би се е родил новия Левски. Не знам. Опитвам се да го открия и да го поведи. Говорил съм с толкова хора, идеалисти в тази държава, и които искат някаква промяна. И които след избори ми питат всеки път, те пак как ги избраха. Избират ги, защото тези, които трябва да гласуват, не вярват в никой. И за да повярват, ние трябва да излезем всички на улицата и да си ги покажем един на друг. Защото в България, когато правиш протест, не е да те покажат по телевизора и 5 минути след това да няма на протеста. Но това се случва в България. Всички знаете, 2 години протестирахме и пред съда, и по улиците за едни смотани винетки, и накрая на първа инстанция ги осъдихме, на втора инстанция съда се произнесе: ами да, те са незаконни, ама ще бъдат така. Това нормално ли е? Битки сме спечелили стотици в съда. Трябва ли да ги коментираме, че всяко едно решение? Ето в момента пак се печелят битки. Цветан Цветанов в първото им правителство. Колко хора изпод тръжка по земите. Всички ги осъждат. Кой плаща в момента? Плаща държавата. Защо този човек, когато е предявявал обвинения, ходил да арестува хора, в момента не си плаща всичките дела от джоба си? Защо няма в Конституцията ни член, който да ги задължава да носят персонална отговорност за тяхните колективни решения в парламента? Защо всеки един депутат трябва да има имунитет или да използва екстри и да си назначава родата там и да получават заплати в парламента като съветници? Защо примерно само премиера и президента не се пазят от НСО и да ползват служебни автомобили? Нали, всички други са членове на партии. Нали, те партии получават субсидии да си купят служебни коли, да си ги возят, да си назначат шофьори. За момента беше така. Защо не го правят? А ползват НСО пак пари на данъкоплатеца. Помня, бях млад, много хора питат къде бяхте 89-та година, къде бяхте или кога си. Бил съм малък. Пък и дори да съм бил малко по-голям, не ми се е занимавал с политика, не ми се е занимавал да будя някой. Живеехме, що годи добре. Като държава. Но последните 15 години стана нещо страшно. Единствено, където живнахме като икономика, беше първата или втората година на правителството на Иван Костов. Тогава, когато се правеше нещо, все още имаше някакви пари. Следващия момент беше, когато дойде царя, 1-2 години. Свалиха някакви режими на бизнеса и малко хората се почувстваха с пари. В България не живеем, ние оцеляваме. И ако някой дойде и ми каже, ние напротив в България живеем, и ако е спечелил примерно 2 милиона лева, докато другите хора са оцелявали, искам да го питам след 5 години тия 2 милиона, ако спре всичко, дали няма да ги похарчи и така, или да се чуди къде бяга с тия 2 милиона. Над 500 предложения имам да замина за чужбина. И честно да ви кажа, много пъти се е завъртал колелото и е трябвало да тръгна. И честно да ви кажа, много пъти съм се връщал. На 11 ще съм пред парламента с хората. Също така искам да уточня, че протеста, който се прави, не е свързан с Слави Трифонов. Ако Слави Трифонов дойде на протеста, окей.
протеста ние се защитаваме това, което направихме на референдума. Именно събрахме 135 хиляди гласа. Дали ще дойдат 135 хиляди човека, не знам. Но ние имахме екипи, които работиха и събираха гласове. Пращаха хора да се подписват или обикаляха, събираха списъци, предаваха списъците и така нататък. В момента правим това. Много хора нас свързват с Слави Трифонов. Нас нас свързва единствено това, че сме искали да направим някаква промяна през този референдум. Нито Слави Трифонов ни плаща, нито някакви партии. Никой не ми е плащал за нищо, което съм правил. Напротив, аз съм плащал да се правят неща. Плащал съм и на журналисти да пишат наши статии, да се публикуват наши статии. Плащал съм горива да се стигне до София на хора, които са нямали възможност. Плащал съм на хора, на които са били в нужда, децата им. Събирали сме помощи. От това няма значение. Аз всеки път, много майки ни пишат, нали, с проблеми, децата ни, моля ви се, помогнете. Всеки път съм казвал, в страницата няма как да го публикувам. По простата причина, че ако го публикувам сега вас, трябва да публикувам още 5000 молби. А ако публикувам 5000 молби, питам, къде е държавата да се намеси за тези 5000 деца, примерно, които в момента са в нужда в България? Няма я. Когато стана случката в Смолян с Георги и го прибиха двамата цигани, се свързахме с Филип, брат му, и знаете ли какви бяха коментарите, когато започнахме кампанията? Че едва ли не ние събираме парите. Болеше ме много, защото там бяха две различни фамилии. Георги Кадиев и Филип Камбуров. Братя от двама различни бащи, но живеят при една майка. И пак имаше недоверие. И му сложихме телефона на момчето в кампанията и да можете вие да се свързвате. Не ние да я правим кампанията, вие да я направите. Благодаря на всички, които се включиха в кампанията до момента. Това, което си бяхме поставили за цел, до момента е направено. Единственото, което не успяхме да направим, беше да ни пускат циганите от ареста, но ги пуснаха. Сега работим по въпроса да ги върнем обратно в ареста. И мисля, че ще има резултат. Също така искам да кажа на всички тия администраторчета на Фейсбук, че до няколко дена ще ви знам имената, които се занимават с Фейсбук България. И ще ви помоля да се срещнем и да поговорим. Защото не може да ограничавате правото на свободно слово на хора, които искат да се изкажат против правителства, искат да покажат против различните и говорят различно от вас. Не можеш да ограничаваш правото на словото на някой по простата причина, че бил различен. Напротив, вие сте всеки ден в телевизиите и говорите за някаква демокрация, пък в същия момент налагате цензура във Фейсбук. Няма човек, който да не е пострадал от така наречените тези, които не се съобразяваме с властта и с властоимащите и с политиците във Фейсбук. Всички сме блокирани. Аз също в момента съм блокиран, говоря от друг профил. Профилите ми в момента са блокирани по простата причина, че съм качил една статия до циганите и наразсипахте. А те са цигани. Аз такова понятие като ром познавам само като напитка. Още веднъж. Партии зад нас няма. Пари не получаваме от никой. Дали ще стане протеста на 11 септември, зависи само единствено от вас. Протеста е за оставка на парламента и правителството. Също така ще изискаме следващите 2 години да няма парламент, да се назначи експертно правителство, посочено от хората, като личности и избрани от хората. Дали на избори, дали по някакъв друг начин ще го решаваме. Като това ще бъде първото ни мажоритарно състезание с личности. След 2 години, ако всичко е окей, може би партиите ще трябва да се пререгистрират, да се явят на едни нови избори. И тогава хората вече наистина за тези 2 години всеки ще има равния шанс да започне старта наново като партия. И вече надявам се да нямаме политици от така наречените кръгови, какво ще откраднем, а да имаме политици какво ще направим за България и за българите. Благодаря ви, ще ви помоля всички масово
разпространяйте датата 11 септември. Не е свързана с двете кули в Америка, както ми писаха някакви хора, и че тогава паднала демокрацията. Не, напротив. Датата е просто 2 дена преди да почнат работа. А за да знаят какво ги чака там, ние трябва да излезем масово. Всичко зависи от хората. Не зависи от мен. Каквото зависи от мен и от нас, екипите ще го направим. Но всичко зависи от вас, хората. От тук нататък, всеки един от вас може да бъде национален протест. Всеки един от вас може да бъде човека, който е направил протеста. Когато отиде и разговаря с 10 негови приятели и ги убеди, че те трябва да дойдат и застанат на улицата. Един до друг и се борят за това, което искат. А ние не искаме много. Искаме да живеем по-добре на всички, а не определена клика от хора. Благодаря ви за вниманието. Може би, да, чета коментари, един господин тук е написал смирен протест, нищо няма да стане. Сега ще ви кажа относно мирните и немирните протести. Винаги аз също съм много радикален човек и мога да стигна до крайности. Но отиваме там, за да кажем какво искаме. Срещу нас ще бъдат изправени така наречени рицари. МВР. Защото когато аз кажа, че правим протест, това означава, че там ще има между 20 и 30 хиляди човека жандармерия. Гаранция ви давам. По начина, по който ще го направим до 11, с кампаниите, по начина, с който се говори, с медии и така нататък. Аз ви казвам, че там ще има рицари колкото искате с каски и с щитови. Не трябва да се провокираме с тях и да влизаме в конфликт с тях. Не полицията ни е на нас проблема. Напротив, ние трябва да убедим полицаите, че те трябва да свалят щитовите и каските и да се обърнат като един от нас срещу политиците и да им кажат какво искат хората. Ние всички преди всичко сме хора. Ако някой си мисли, че на полицая му е по-добре по начина, по който живее в момента, жестоко се лъжи. Но полицая в случая не е виновен. Той също го знае. Той също ще го подкрепи. Каквито и заповеди да го дадат, бъдете сигурни, че там сме повече от 200-300 хиляди човека, полицията няма да се намеси. Полицията ще свали шлемови и каски. Ние никога не сме правили протести с повече от 20 хиляди човека пред парламента. 1997 година полицията не се намеси. Защото имаше близо 300 хиляди човека на улицата. Ако и сега излезем 200 хиляди човека, 300 хиляди, 500 хиляди живот и здраве, на 11 полицията няма да се намеси. Полицията ще стои там, за да опази реда, да не запали някой сградата или това. Но полицията де-факто ще се обърне и тя. Мислите ли, че на тези редови полицаи им е писнало, той не знае когато излезе от работа дали ще се прибере? По простата причина, че бронежилетката му е на 12 години. И в тази бронежилетка, ако стрелят от 2 метра, надали ще го опази. Аз също съм за радикални действия. Какво ще постигнем с тези радикални действия? Кой ще дойде с радикалните действия? На кой ще отворим вратата? Айде един път да го направим интелигентно, правилно, точно и ясно. Всички там готови за радикални действия, но устояйки исканията си. Един път за винаги. Всички обаче. Не на леви, десни, зелени, червени, пембени и не знам си какви. А всички там, като един българин, който милее за България. И да ги махнем, за 2 години да ги махнем. Да сложим хора, които наистина милеят. И да видим, няма ли да тръгне държавата в правилната посока. Винаги съм го казвал, ако ние научим администрацията на тая държава да се промени менталитета и да почнем да работи в полза на хората, един след друг хората сами ще се научат да работят. Аз подавам сигнал на 112, половин час им звъняхме, наложи се да направим клип, за да стигне 112 проблемите им да влязат в BTV и в Нова и да почнат да говорят, че там има проблем. А къде са служителите на телефон 112? Защо ти не си извикат медиите и ни кажат за какво става въпрос? При тях 2 години, че не дигат по половин час телефона на хората. Защото системата им е срината и няма пари от 2 години за тази система. Трябва ли всичко да правим ние? Когато тази администрация е там и трябва да работи. И тя не работи, защото няма. Аз слушам от 10 години, че трябва да се направи някакво електронно правителство. Не го видях. Живот и здраве може и да го видя. Ама не и с тези политици. Но иначе са освоени, да ви кажа ли колко милиона е за това нещо?
около 300 милиона до сега са заминали за електронно правителство. Защото има там някакви хора назначени да го работят това нещо. Ма кога ще стане? Значи от тук нататък, окей, бъди политик, работи, но излизаш и казваш, след 2 години това. След 2 години, ако не си го направил, съжалявам хора, аз си подавам оставката, не ставам. Не може 3 пъти да избираме един и същи човек с един и същи екип, само да им разменя местата и да ми викат, ама ние сте направили магистрали. Вие не сте направили магистрали, господа управляващи. Стамбулов с един вестник е направил държава и е направил 500 км пътища. Вие не сте направили повече от 150. И той ги е направил за 5 години, вие ги правите 15 години. Ако на него са му строили 100 милиона златни лева, в момента ни строят 1 милиард. Така че, хора, няма червени, няма зелени, разбирате ли? Който и да дойде, всичко е едно и също. Между нас има хора, които могат да свършат работата. Аз не казвам, че познавам всички. Примерно ние сме направили един списък, имаме примерно за министър-председател, примерно 2 човека. Окей, за министър на МВР 2 човека. Вие ги знаете хората, аз откъде да ги знам, аз не мога да познавам цяла България. Кой става и кой не става. Ето, примерно има синдикати на МВР, те могат да посочат човека, синдикатите на МВР могат да си посочат човека. Транспорта също има синдикати. Такива не говоря за тези двата синдиката там, КНСБ-та и такова. Говоря за едни малки синдикати. Примерно има малки синдикати на таксиметрови шофьори, има малки синдикати на транспорта, на транспортни фирми, на тези хора могат да се обединят и да посочат, примерно, следващия министър на транспорта. Те си знаят проблемите. Аз не мога да знам всички проблеми. Здравеопазването е по същия начин. Идва един Петър Москов, слага отпечатъци, ние дигаме протест против тези отпечатъци и цяла България стои и мълчи. А защо? А системата, която се закупува, тя кой я плаща? Дали я плаща Москов от джоба си? Ами сега става с букука, че трябва да се регистрираме всички в общините. Това е окей, ще се регистрираме, ние сега сме регистрирани. Защото имаме домови книги, нали знаете, там се записва всеки месец кой колко пари внася, примерно там за чистачка, това нещо е в домова книга. Те, ако им трябва на някой, много бързо ще ги съберат тия домови книги и ще видят в кой апартамент колко човека живеят. Но в случая има друго. Струва и 300 милиона. Сега ще се купуват камиони, които теглят букука. Общината ще ви продава чували с чип, които пак някой трябва да ги произведе. После трябва да направим претварени с кантари. И не 300, може и 3 милиарда накрая да струва. Какво правим? До кога? Харчим пари за някой си. И за нещо, което не е нужно. В момента системата, примерно с букука, работи перфектно. Това, че някой не може да управлява парите в общините и не знае как да се направи бюджетите и не знае как да се случи, съжалявам, да не сте си назначавали роднините в общината. Да бяхте назначили някой, който разбира. Защото във всяка една община е сега да отидем да фаним първата община, сигурно по родствена връзка има поне 10 човека назначени вътре. Един е бил приближен на кмета, другия е бил на не знам с кой. Аз не говоря истината, разбирате ли? Обикалям България вече 8 години, срещам се с различни хора, говорим едно и също, всички го говорим на различен език, но накрая стигаме до заключението, че нещо трябва да направим ние хората. Защото партиите няма да го направят. И е време да го направим. И се надявам, че ще го направим на 11 септември. Това исках да ви кажа. Аз мога да говоря часове, но просто няма смисъл. Още веднъж повтарям, няма партии за този протест. Протестът не е свързан с Слави. Слави, ако иска да заповяда на протеста, той също е част от този референдум, той е лицето на този референдум. Референдума е на Слави. Защитавам най-вече позицията за това, че партиите не трябва да имат по-голяма субсидия от 1 лев. Защото ми писна в момента има внесен закон и те са правят, че го няма вътре в парламента. До сега можеха 10 пъти да го разгледат. Закона е само един единствен за субсидията. Да си я направят 1 лев. И те са правят, че го няма внесен вътре. И никой не го плаща този протест. Сега ще почнат. Ние сме умпини, ние сме наркомани, ние сме не знам си какви, ние сме не знам си що. Той е такъв. Окей, ето аз съм се показал,
ще поема цялата помия пак върху. Вижте, пишете в момента, свържете с Слави. Имаме връзка с Слави, казах ви в началото. Но просто Слави не организира протеста, казвам ви още веднъж. Не е Слави организатор на протеста. На протеста са организатор хората зад национален протест. Аз ще бъда лицето на тези хора. 11 септември, 5 часа пред парламента. Това е. Никой не го плаща, не е свързан с партии, протеста е вашия. Ако всеки един от вас убеди 10 човека да дойдат на протеста, това означава, че там сме стотици хиляди. И това означава, че в случая ние ще постигнем това, което искаме. Ако вие припознавате това, защото почнах да получавам искания за това, за това, хора, в момента трябва да сменим системата. А исканията, следващите хора, които ще управляват държавата към тях. Не сега да искаме от тия. Те и да им ги дадем, ако искате милиони страници, мога да им дам, файда няма. Ще ги фърлят, все едно не съществуват. Благодаря ви.